Докъде стигнах с родинката. Така това вентилатор не работи, защото е изправил лопатки и не охлажда. Монтирах вентилатор за към мотора. Инверторите са изнесени на отделно табло. Значи стоп, напред, назад шпиндела и регулиране на оборотите. Помпата имаше прекъсната фаза, оправена е. Помпата е пусната изключено, постоянно включена с регулиране на оборотите. И авто тръгва с шпиндела. Инвертор е понастроен, тръгва от 5 Hz до 50. Няма 0 да не остава включен. Вързан е към като на дисплея излизат направо оборотите на шпиндела. Его реверса. Мисля, че добре стана. Остава една лампа и да я сложа на мястото, както беше на гредите, защото беше много стабилно като я вози. Благодаря, супер е фрезичката. Чао!